Казвам се Десислава Ризова и съм продуктов мениджър в фирма ЯВ България. Абсолютно не очаквахме тази награда и сме много благодарни, тъй като бяхме наистина участник с естествени материали. Пред нас има много отворени врати, имаме страхотни планове за развитие в България и Европа и се надявам до година пак да участваме. И ще представим нови продукти, ще ви очакваме в нашите нови офиси и представителства и ще се радваме да работим съвместно. Церемонията е невероятна, организацията е на супер високо ниво. Ние се наслаждаваме на всяка една минута и сме много благодарни за номинацията и за наградата. За доверието на журито към нас.